само първо. Играе само първи там. О, тук има страх. 7 минути действие! Имайте 7 минути за първо действие! Не дейте да бързате! 7 минути! След кръвите сражения в Мили, Сара и Нова Загора, възгледното знакствие генерал Гулков Ай, табора, става! Първи табор, давай! На освободителната руска армия е разформирован. Командването му е възложено на генерал Кладевски, който назначава за отбраната на Шишенския проход генерал Николай Стоянов. Бавно! Първи табор, бавно! Вижте колко ради. Бавно и демонстративно! Трябват на ушким бедвики. Трябват на ушким. Армията на Сулейман Паша често подарява Стара Загора, постепенно се предвижда на север и се съсредоточава около село Шипка. Турската войска, съставена от 48 кавална пехота, 5 стегълна кавалерия, 14 отряда башибни и 8 батареи артилерия. Общо към 27 000 човека с 48 оръдия. Тук оръдията, руските оръдия могат да гръмат по един път. Нека към чаките. Утре. Уния сега нареждат камъните. Тук долу тук. Да, не знам. Също тях генерал Столетов, който му представя 36 пехотен урмански полк, под командването на полковник той и петата участие в Божини. Общо приблизително 6000 човека и 27 оръдия плюс 4 кавалерия. И палата бити турси! Така ли е? Зал! Да. Отстъпай! Бао! Отстъпай! Качените оръдия са истински. А тя само ги използват за игра. Вземам си край първи табор! Едва сега тръгва! Първи табор, втори табор изчакайте! Изчакайте! Айде, първи табор тръгва напред!
Мама, поле-поле, къде ги слагат? 16 табора и една планинска батарея, командвани от Раджеш Паша. Къде ги куват? Жалко. Жалко. Дончо, първи табор напред! Към 8 часа полет разбира заедно на противника и отива района на Мексика Никола с целия резерв. Скоро след това излезе и Крипаша започва своята демонстративна атака. Тя обаче бързо се превръща в действителна. Турците от горите напредват по шосето под стръвното и мравеен огън, но крайна сметка се отблъснати. Малко преди обед, пристига и 35-ти брянци хол. Командването на Залп! Остават не спадат обичи турци! Искат да вира обичи турци! Имате още половина минута! Оттегай се! Турци се оттегай! Към 12 часа частите на Раджеш Паша сяват най-сетне да се разгърнат в необходимите си позиции. Първи табор се оттегля за Дишон! 16, като се удобства. Първи табор се оттегля за Дишон! Остават обичите на смята! Постепенно изпират от турците, които накрая се отблъснат. Те обаче тръгват пак. Вече не действат с частите на София Паша, но отново се отвърнали по същия начин. Това се повтаря още 3 пъти. Вече, след начаване, турците опитват една внезапна атака към стоманата батарея, но и тя е убита без особени трудности. Край на първо действие! Край на първо действие! Първи табор остана Дашов! Тръгва втори табор! Следващия ден. Втори табор тръгва! Сирена Паша решава, че условията позволяват осъществяването на това. Ма, как е радиото? Ма, виж, уния тази вата. Осем урадия. А по тях, които се изнасят в други 5 табора, и за командването на Вейсел Паша, и обаче да отрежат Няколко чупат ръцете, Първият табор се направи! Първият табор се върне малко назад! 4 табора и 8 урадия. да, ама може някои други да правят кунг-фу. Ай, Сега вече залп! Като последната позицията залп! Залп и пара турците! Оня за дамите добре! Пара турците! Стига, вира! Точно така, добре! Добре! у нас пък с зла. Ако има други турци да се потелят, има ли други още? Няма! Имате още една минута да инициирате действия! Остана. Трето действие! Пак е много. Пагърбани Санчукански! Бойът започва с Санчукански! и мощна атака на турците от запад. Едновременно с това, турците откриват от Исик силената планински огън, последван от атака с 6 табора. Използвайки гората за прикритие, турците с 30 крачки в позицията. Втора, трета и пета вълчарска година и охраната на авиация Волк ги посрещат с ударни щити и вярваща на противашен Волк и слабост обратно. Около 8 часа атака започва и без сестра табора на Раджеш Паша, а малко по-късно само звената брянски Волк, които контратакуват и отхвърлят противника. Тези общи 400 души са силна направи
Ударил атаката на около 2500 жертви. Май гръмна някой... О, някой... Пак пръкна. Да няма прави хора! Оня около тието влагайдо! Порадието ли зарежда? Доблюдава такова запад. Но след кулминацията и събитията приемат драматичен ред. Много, вече часа. Победи се бой. Давай, като положи! Положи каза, да вземеш пътеката! Давай, трябва да пътеката! Ти дългал. Давай, атака! Отстъпиш на втората позиция! Опълнението на горе! Ти дългал. Давай! Тук ще правят първата плюс! По пътеката! Ще започна е хвърля. Турската пътеката! Опълнението отгоре! Имайте още 5 минути действия! 5 минути действия! Още турската е за! Още турската пътеката! Давай! Давай там! Стей нагоре! Давай стей нагоре! Отдолу нагоре! Отгоре надолу! Още турската! Още турската! Май му направи кунг-фу. Стойте, попълне, излезте горе! Има там някакви багани жут. Излезте горе в мене! Моля се, Самито! Гръмна главата. Турция от червеното знаме, излезте горе! Излезте горе! След малко. Много бързо ги извикте! Много бързо ги извикте! Ти не трябваше ли? Трябваше по-бавно. Малко по-бавно. Останаха всичко. Мамо, ви сега там, за да пала това. Горе опасенците залегали. Само този който не знаме, че може да спра. Всички други залегали. И ха вижда, че не са обичи. Да, ама унези са обичи. Ай, обичи го това! Ама има. Имате още 3 минути. Прекъсвате цялото действие. Вижте колко бавно трябва да се... Трябва отдолу нагоре, горе-долу. Ай, върни го в начало. Докато има жизнени оръдия и само Защото е върнал в начало. Ма вижда уния, както флък. Камъни. Ама има и че били там. Ама на къде отиват те? Вижте колко още време има. Представя тя са биете. Издавате извиките на бързо. Ти трябва да действие. Това са птика. Стоп! Колеги, това не го преиграем. Защо казваш стоп? 6 минути, преиграйте го за 2 минути. Моля се турците да завърнат малко победа и го правим отново и бавно.